περιτόρια. Както на световните купи в Баку, 2019 и световното и европейското беше също там. Много ги подкрепят, много ги обичат и много вярват в тях. Нека видим сега изпълнението на Арзу на Обръч. Да, доколкото знам от Мариана, помощта, която и се оказва, е много сериозна. Доверието, което и оказват също и към нея, и към децата, и това показва, оправдава напредъка, който е видим. Доста трудни технически елементи изпълнява с уреда. Все пак всеки си дава сметка, че да лови с глава не е лесно. Не е много лесно, да. Или да отбие с крак. Лека деформация имаше на обръча, което се наказва малко, но... Все пак добро изпълнение за младата Арзу. Да, да. Ако...